Кажи, Зеле. Сега. Какво ще правиш с тази шапка и тези очила? Ще плувам. Къде ще плуваш? Басейн. Ама ела тук, че снимаме филмче. Пред камерата ста. И какво ще видиш в морето? Ще видя риби. И освен риби, какво друго? Ела да ти ги сложа хубаво. Ще отзад паднаха. Ще има ли акули в морето? Няма. М? Няма. Те са страшни. Добре, айде сега гледай на пак. Ти можеш ли да плуваш? Да. Я покажи как плуваш. Оп. Браво. На сухо. Ще направиш водовъртеж. Ще направиш водовъртеж така. Лека. Само с... Айде, кажи чао на камерата.